приятелите се добри. Сега ще продължа играта. Опа, клетнала съм. И тръгвам. Като си довърша играта и този път вече наистина, ще почна да ви, ще ви покажа почти същата, но там се строи. От кой е то? От бор? Предния път бях от синия, нали? Да. Така. Почна. Сега знаете какво първо се прави. Дават ни вълни, лук и стрела. И сега... червени са. Добре. И сега трябва да вървим и си построим нещо. За да се предпазваме. Пак ще си построя като предишното. И така беше. Да. И тук е така. Много гай. Много гай. Така, да си видим така. Така. Много гай. Рай, мокрих съм. Трябва да убиете някой, за да ви дадат точки. Ето, те убиха мен. Вместо аз тях, те мен. Да! Ето отивам си там. Та и това съм аз, Емо. Добре, може и да не си строите, но просто да чакате секундите, нали, да ви свършат и... Ау. Ето пак умрях. Да му съм виден. Бъгнем. И така е бъл... И знаете, май това ще бъде от мен, защото... Не знам, да продължа. Добре. Аз ще продължа, защото минали епизод не можах. Кога не помни тази кава? Свиня. Това даже не смешно. Не что, плесно? Абе, не има плеска. Ако искам, ще те. Ако аз искам, няма. Усилил малко, да. Послушат се. Нищо не слушат. Емо усили. Учебен дистанцион. Емо. Какво? Босира ли? И сега! Ай! Емо, те ще спечелят! Вижте колко много имат! Добре, като искам... Тихо, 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 пречеш ми. Ей, бебето спи, ей, да не го събудиш. Бебето да гони. Бебешко бебе. А, какво бебе? Ми бебешко бебе. Никой? Ти? А, не. Ох, тихо. Че вече направо не знам какво говоря. Рая, кажи. Днес качи две нови. Ами хора, като слушам тази игра... Така. Трябва да я заигра. Право продължението. За сега ги водим. Ако това всичко стане червено, ще спечелим. Да! Бъгна ми се!
4 секунди еще. Эй! Сколько у меня есть 33 ПТС и 29? Ха, ты смогу. Тихо. Эй, тут спи. Вижте, почти всичко стана червено. Има сини купци. Изчезни, бе. Спечелихме! Тихо, Емо. Тихо, я заграю, Майка. Сега не можеш. Това беше от мен. Най-после го довърших. Виждате. И не забравяйте да се абонирате, да харесвате. Ако искате, пишете за мента.